Жителите на Старозагорски блок ще бъдат временно настанени в квартири за сметка на общината, заради инцидента с бойлер, който стана преди две седмици. Той гръмна в общинско жилище и за щастие само хората, които са се намирали там, са пострадали леко. Взривът обаче е разрушил носеща стена и трябва да бъде направен ремонт. На хората са осигурени 6 общински апартамента и частни квартири. Ремонта ще бъде за сметка на общината, като ще изискаме от Междуведомствената комисия по бедствия и авария да ни възстанови средствата. А найема, който ще платим за жилищата, които ще използваме в този момент, ще са за сметка на общината. В хода на блока намерихме Ивелин, който е собственик на апартамент и беше сред първите, които подготвят преместването си. Всичко е нормално, единствено, че трябва да оставим жилищата си за няколко месеца. Ми трябва да ги разберем, защото виждате, стават земетресения, не знаем в кой даден момент може да стане нещо. Ивелин каза, че ще разчита изцяло на общината за временно жилище. Няма как да притеснявам приятели, познати, близки. Ще бъдеш гост 2 дни, но след това... По време на ремонта на входа ще бъде осигурена денонощна охрана, за да не се допуснат посегателства върху апартаментите.